Представете си следната сцена. Нощ е. Часът е 3 сутринта. Седите в тъмната стая, а единствената светлина идва от екрана на телефона ви. Гледате чата с един конкретен човек. Човекът, който само преди няколко часа ви излъга брутално. Човекът, който ви накара да се чувствате малки, незначителни и заменени. Всички ваши приятели, семейството ви, дори здравият ви разум ви крещят едно и също нещо. Спри, блокирай го, изтрий този номер. Самите вие, със сълзи на очи, си обещавате, че това е краят, че имате достоинство. И тогава телефонът извибрира. Едно просто съобщение от него. Една дума. И в тази милисекунда целият ви свят се срива. Гордостта ви изчезва. Разумът ви изключва. Пулсът ви скача на 200, а пръстите ви вече пишат отговор. Вие се връщате обратно в ада. И най-плашещото е, че го правите доброволно. Сякаш сте кукла на конци, управлявана от невидим, безмилостен кукловод. Когато хората около вас видят това, те бързат да ви осъдят. Казват, че нямате характер, че ви липсва воля, че сте наивни, глупави или че просто имате лош късмет в любовта. Обществото обича да опростява нещата, като хвърля вината върху жертвата. Но днес аз няма да ви говоря празни приказки за позитивно мислене. Днес ще ви разкрия една истина, която никой не смее да изрече на глас. Вие не сте слаби, вие не сте глупави. Това, което преживявате, не е липса на воля, а нещо много по-дълбоко и опасно. Вие сте жертва на софтуерна грешка в собствения ви биологичен компютър. Вашият мозък е превзет от химически процеси и еволюционни механизми, които са програмирани преди милиони години с една единствена цел – да ви държат живи, но не и щастливи. В това видео ще разглобим 5 скрити психологически капана на човешкото подсъзнание, които ви тласкат с неописуема сила право в прегръдките на токсичните хора. Ще разберете защо перфектните, мили и добри партньори ви се струват скучни, а тези, които ви съсипват, ви карат да губите ума си. И чуйте ме добре, ако първите няколко капана ви се сторят логични и познати, последното, 5-то ниво на тази психологическа клопка, ще ви разкрие толкова плашеща истина за вас самите, че след нея никога повече няма да погледнете на отношенията си по същия начин. Умът ви крие това от вас в момента, за да ви предпази. Но е време да отворим кутията на Пандора. Започнем от най-ниското чисто физиологично ниво. Капан номер 1. Биологичният наркотик. За да разберете как работи това, трябва да погледнем към невробиологията. Когато влезете във връзка с спокоен, предвидим, зрял и добър човек, вашето тяло се чувства сигурно. Мозъкът ви започва да отделя хормони като серотонин и окситоцин. Това са хормоните на привързаността, топлината и спокойствието. Те се отделят на равни, предвидими и здравословни дози. Това е природата на истинската зряла любов. Но тук идва проблемът. За нашия примитивен мозък това равновесие често се усеща като скука. Сега, нека обърнем монетата. Какво се случва, когато срещнете токсичен човек, непредсказуем партньор, човек, който днес ви залива с любовни признания, обещава ви целия свят, прави ви най-великия секс в живота ви, а на следващия ден изчезва без обяснение? Мозъкът ви изпада в състояние на шок. В дните на отхвърляне и студенина, тялото ви се залива с огромни количества кортизол и адреналин, хормоните на стреса, страха и паниката. Вие страдате физически и изведнъж, когато сте на ръба на отчаянието, този човек се връща и ви прегръща. В този точен момент, вашият мозък преживява химическа експлозия. Той отделя чудовищно, неестествено количество допамин, хормонът на наградата и удоволствието. Това не е просто радост, това е химически пик, който е светлинни години над нормалното. През 1950 година американският психолог Бъръс Скинър провежда прочут експеримент с плъхове в клетка. В първата клетка плъхът натиска лост и всеки път получава храна. Той бързо се засища и спира да натиска лоста. Във втората клетка обаче лостът е програмиран на случайен принцип. Понякога дава храна, понякога не. Знаете ли какво се случило? Плъховете във втората клетка полудели. Те започнали да натискат лоста безспирно, игнорирайки съня, хигиената и всичко останало, обсебени от очакването. Това се нарича променливо подкрепление. Точно по този начин работят хазартните машини в казината и точно по този начин вие се пристрастявате към токсичния партньор. Вие не сте влюбени в него. Вие сте наркоман, пристрастен към допаминовия пик, който идва след бруталния стрес. Вие сте плъхът, който натиска лоста, очаквайки следващата доза любов. Преминаваме към второто ниво, където се намесва нашето его. Капан номер 2. Синдромът на незавършения пъзел. Човешката психика е устроена така, че мрази несигурността и незавършените неща. В психологията това се обяснява чрез ефекта на Зейгарник.
Феномен, който доказва, че нашият мозък помни незавършените или прекъснатите задачи много по-добре от тези, които вече са приключили успешно. Когато един зрял партньор ви каже «Харесвам те такъв какъвто си», за ума ви този казус е затворен. Пъзелът е нареден, егото ви е спокойно и заспива. Но когато срещнете токсичен човек, който ви отхвърля, който ви казва с поведението си «Ти не си достатъчно добър за мен, ти не отговаряш на стандартите ми», в подсъзнанието ви се отваря огромна, зрееща рана. Вашето его отказва да приеме загубата. То влиза в режим на хиперактивност. Мозъкът ви започва да възприема този партньор не като човешко същество, а като проект, като незавършена задача, която задължително трябва да бъде изпълнена на всяка цена. Вие започвате да прекарвате часове в мисли какво сгреших, какво мога да променя в себе си, за да ме хареса отново, как да наредя този пъзел. И тук се случва голямата измама. Понеже инвестирате огромно количество психическа енергия, време и мисли в този човек, вашият ум прави грешно заключение. Той си казва, щом мисля за него денонощно, значи това трябва да е моята голяма, истинска любов. Не, това не е любов. Това е просто обсесивното желание на егото ви да спечели играта, да получи валидация и да затвори отворения кръг. Вие не искате самия човек. Вие искате победата над неговото отхвърляне. Сега нека слезем още по-дълбоко, при нашите праисторически корени. Капан номер 3. Еволюционната заблуда. Нашите тела и еволюционни механизми са се формирали в свят, който няма нищо общо с днешния. Преди десетки хиляди години, когато нашите предци са живеели в дивата природа, силното сърцебиене, засиленият пулс, свиването на стомаха и изпотяването на дланите са били задействани от една единствена причина – пряка опасност за живота. Появата на хищник, срещата с вражеско племе. В тези моменти тялото е влизало в режим «бори се» или «бягай». Страхът и физиологичната възбуда са били синоним на заплаха. Днес светът е сигурен, но телата ни са останали същите. Когато срещнете един емоционално нестабилен, опасен и токсичен човек, вашата алармена система се задейства по абсолютно същия праисторически начин. Вашата интуиция усеща опасността, пулсът ви скача, стомахът ви се свива на възел, усещате напрежение в цялото тяло. Но тук съвременният човек прави фатална грешка в превода. Понеже от малки сме закърмени с филми, книги и поп-култура, които ни казват, че голямата любов трябва да бъде бурна, трепереща и изпепеляваща, вие поглеждате към тези симптоми на паника и си казвате: «Вау, между нас има невероятна химия! Имаме брутални пеперуди в стомаха!» Чуйте ме добре, това не са пеперуди. Това е еволюционната алармена система на вашето тяло, която пищи с пълно гърло. Бягай, тук има хищник! Но вие бъркате адреналина от опасността с адреналина от влюбването. Токсичните хора ви привличат сексуално и емоционално, защото вашето подсъзнание превежда стреса като вълнение. Вие буквално бъркате заплахата за оцеляването ви с романтична искра. Преминаваме към капан номер 4 – комплексът на Спасителя. Този капан е изключително коварен, защото е маскиран като нещо благородно, добро и морално. Много от нас носят в себе си дълбока, скрита арогантност, която егото ни превежда като алтруизъм. Когато срещнете човек, който е очевидно счупен, емоционално нестабилен, който има тежки зависимости, травми или се държи деструктивно, вашето подсъзнание не се плаши. Напротив, то се активизира и започва да ви шепне: «Аз съм специален. Моята любов е толкова чиста, силна и безкрайна, че аз ще успея да излекувам този човек. Аз ще бъда неговият спасител. Аз ще го променя». Това е класическият психологически синдром на красавицата и звяра. Вие влизате в ролята на терапевт, на родител, на мъченик. Започвате да прощавате лъжи, изневери и обиди, вярвайки, че вашето страдание има висша цел – да спаси изгубената душа на партньора ви. Но истината, поднесена без филтър, е грозна. Вие не можете да спасите никого, който сам не е решил да се спаси. Това е илюзия. Вие просто дарявате жизнената си енергия, времето си и психическото си здраве на едно емоционално чудовище,
което се храни с вашето страдание. И най-лошото е, че докато сте заети да спасявате него, вие всъщност бягате от собствените си проблеми и празнота. Мозъкът ви използва неговия хаос като параван, за да не погледне към собствените ви неотработени рани. Вие сте пристрастени към ролята на спасител, защото тя ви дава чувство за значимост и контрол, докато в реалността бавно потъвате заедно с потъващия кораб. И така стигаме до последното, пето ниво. Капанът, който крие най-дълбоката, най-страшната и най-плашещата истина за вас самите. Истината, която вашето съзнание отчаяно се опитва да блокира в този момент. Този капан се нарича познатият ад. Чуйте ме много внимателно. Мозъкът на човека има една основна еволюционна задача. Тя не е да ви направи щастливи. Тя не е да ви намери перфектния партньор, с когото да живеете в мир и разбирателство. Основната задача на мозъка ви е да ви държи в безопасност и да ви осигури оцеляване. А сега помислете, как вашият примитивен ум дефинира думата безопасност? За подсъзнанието, безопасно не означава нещо хубаво, здравословно или позитивно. За подсъзнанието, безопасно означава едно единствено нещо – познато. Нещо, което вече е преживяно и е ясно как се оцелява в него. Сега нека се върнем назад във времето, във вашето детство. Ако сте израснали в среда, където любовта на вашите родители е била условна, ако е трябвало да заслужвате вниманието им с добри оценки или перфектно поведение, ако единият или двамата ви родители са били емоционално студени, непредсказуеми, критични, алкохолици или просто отсъстващи, вашият детски, развиващ се софтуер е записал в дълбоката си матрица следното фундаментално правило. Любовта е борба. Любовта боли. За да ме обичат, аз трябва да страдам, да бъда пренебрегван и да се боря за всяка троха внимание. Това е станало вашата дефиниция за любов. Когато пораснете и станете съзнателни възрастни, вие излизате на пазара за връзки. И изведнъж срещате мил, спокоен, предвидим и искрен човек, който ви дава любов безплатно и без драма. Знаете ли какво прави вашият софтуер? Той изпада в паника. Той си казва: това е непознато. Тук няма борба, няма болка, няма студенина. Моят софтуер не знае как да функционира в такава среда. Това е непознато, следователно е опасно. И вие си тръгвате казвайки: ох, този човек е много мил, но просто няма химия, твърде ми е скучен. Но в секундата, в която срещнете същия онзи хаос, същата онази емоционална студенина, нарцисизъм и пренебрежение, които сте преживявали в детството си от вашите родители, вашият софтуер въздъхва с облегчение. Мозъкът ви светва и си казва: о, най-накрая, това го познавам. Тук знам как да страдам, знам как да се боря за внимание, знам как да оцелявам. Най-накрая у дома. Ето това е бруталната истина. Вие избирате токсични хора, защото техният хаос е вашата емоционална зона на комфорт. За вашето подсъзнание, познатият ад винаги е по-сигурен и по-привлекателен от непознатия рай. Следващият път, когато сърцето ви забие лудо по някой, който ви пренебрегва, спрете, спомнете си за лоста в клетката на плъха. Попитайте се: истинска любов ли усещам в момента, или просто чакам следващата доза от моя познат ад? Пренаписването на ума започва тогава, когато доброволно излезете от клетката и откажете да натиснете лоста отново. Ако това видео ви е отворило очите, абонирайте се за канала и го споделете с човек, който има нужда да чуе тази истина. Благодаря ви, че бяхме заедно.